Отворена среща на партия Величие в София. Всеки да бъде човек, който да е емблема, човек, който да се умее да насочи всички хора, които познаваме към правилната посока, но не чрез даване на излишни пари, а чрез намиране на начин, през който ние трябва да вземем форма. Първото нещо, аз което винаги си правя, даже някой път казвам, той този няма ли други дрехи. Имаме дрехи, които от тук нататък трябва да покажат, че ние сме армията на Величие, която има своя униформа. И вместо да си купя някаква дреха, си купя такава дреха не заради друго. Правя две едно. Първо, обозначавам се кой съм аз. Това е най-важното нещо за мен. Да се обознача кой съм аз, хората да знаят кой съм аз. Второто, почвам хората да обработвам и те като ме видят, кажа, чакай, кой си ти, кой е тази партия, и почвам да обяснявам везни досадност, не ме видят. Като видят повече хора, че сме хора с отношение, това, което те ще направят, ще кажат, ние искаме да сме част от някаква общност, защото общности няма. Виждате, че хората нямат никакви общности. Нека да пуснем за колите.